потребители на YouTube, аз съм Кришко Пиар и днес искам да направя едно информативно видео, в което ви покажа за тези от вас, които не знаят как да си сложат тема. Сега ще ви обсмисля на Google, не се ще секунд само да... Извинете. Малко фейл. Да бе, човек. Примерно като... Как го обясни, Как го обясни? Смисъл като някакво... Ето така, примерно, виждате. Виждате моята тема каква е. На Assassin's Creed Black Flag. Сега ще ви... Оп, извинете, изчезна и камерата. Окей. Ами... Сега, идвате ето тук, защото аз си сменил курсора, да не си се чуете какво станало. Тискате ето тук и ми изчезна камерата, няма значение. И после сетинг. И като се влезе в сетинг, горе-долу ето това трябва да ви излезе. Така казах, като влизате в сетинг, горе-долу ето това трябва да ви излезе. Търсите Appearance, нещо такова се води. Ето, Get Teams. Окей. Всички тук. Сега си без така. Чакайте ви заради това го обясня. Сега ще мерим някаква готина тема. Някаква тъпичка тема. Така секундички, значи така секунда. Чакайте, ще ми е малко такъв шиба на крана. Превън. Гава, човек, пак ли бе? Пак ли? Стигнеш така и пак поглед. Не го чистих преди 2 часа. Не го чистих по-точно преди една седмица. О, мага, ще паузирам видеото, докато дойде. Добре, ето ни пак и страницата вече зареди с тук нема една минута. И сега примерно това дипломатически. Сега ще обаче ви демонстрирам как е. Ама не всека една притеглянето може да се види какво е името или нещо подобно. Добре. Ще пробваме с Abstract Blue. Окей, нещо ми е това. Омага, сби ми компютър. Не. Айде, човек! Колко време ще ти отнеме? Добре, горе-долу. Ще паузирам видеото пак, защото дече ми сби компа, ще видим. Добре, здравейте, пак се върнахме. Няма пак една минута. Но горе-долу е това трябва да ви излезе, след като натиснете на темата детайлите. Не знам, ще светя детайли. И ето тук натискате Free. Днес не искам да показвам как, защото тази тема тъмън съм си намерил готина и ми е интересна. И това бе всичко от първи епизод, примерно как се прави. Не, едва ли. Това беше всичко от мен сега. Ако имате някакъв въпрос, пишете в коментарите. Subscribe-вайте, лайквайте. Всичко отсетите. Виждате, загрешна вън. И това е всичко от този епизод на как се прави или каквото и да е там. И сега ще всеки рандом неща, какво се правят. И чао всички. Аз бях Кришко Пиар. Аз бях по-точно Кришко Пиар и чао.